Хора, аз съм Пачико и днес с мен е Лъчо. И днес за първи път ще снимаме първи епизод на Криеница. Лъчо, това напред. Добре. Нека да започваме. Първо ще играем на камък, ножица, хартия, кой ще брои. И е време да започваме на камък, ножица, хартия. И здравейте, хора! Днес ще играем на камък, ножица, Дудо. Не на камък, ножица, хартия. Добре, да. Който загуби, той ще брои, който спечели, той ще краде. Да. Бих искал много да не бъде това. Давай, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Не, аз съм. Добре, време е Лъчо да се крие, аз да броя. Чао. Добре, хора, в момента трябва да броя до 60. Лъчо има една минута да се крие и е време да започваме. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Лъчо, готов ли си или не? Идвам да те търся. Добре, хора, къде е Лъчо? Не знам къде се скрие. Добре, хора, време е да търсим Лъчо. Къде ли Лъчо съм? Чакайте да проверим горе. Лъчо, тук ли си? Хора, за сега не намирам Лъчо. Сигурно се изкрил някъде. Лъчо! Хора, къде е Лъчо? Къде е, че съм Лъчо? Я да не е зад дивана. Хора, нямам. Добре, къде е Лъчо? Хора, никъде не намирам Лъчо. Ако е тука? Хора, никъде го няма Лъчо. Чакайте да проверя долу отново. Добре, хора. Време е да видим къде се е скрил Лъчо. Така ли вие ще видите? Добре, сега аз съм в Кинефа. Виж. Тук в Кинефа. Седя. Митко все още не ме е намерил. Учим се как не ме е намерил. Но аз без това имам втори шанс да се скрия. Ако случайно отвори. Аз съм във втората врата. Това е първата. А пък аз съм в момента в Кинефа. Това е кухнята. И така. Сега и тук ще се крия. Айде, чао. Отиваме при гончето. И здравейте, хора, отново съм аз. Още не съм намерил Лъчо. Чакайте да проверим. Където е Демек в съседния двор. Не знам защо ми позволява да идвам тук. Чакайте да видим. Да не е тук. Хора, никой да го няма Лъчо. Ама това там беше баба ми, не знаете. Хора, къде е Лъчо? Къде го няма? Добре, хора, къде може да се изкрие Лъчо? Той винаги се крие на най-малките и най-тясните места. Добре, хора, за сега не съм намерил Лъчо. Не знам къде се е скрил. Преди малко Лъчо се засмя, но не знам откъде дойде точно. Чакайте да проверя го. Добре, хора. Тук го няма. Чакайте да проверим тук. Зад дивана. Хора, къде се е скрил Лъчо? Лъчо, чакайте да проверим в туалетната. Лъчо, тук ли си? Хора, няма го Лъчо. В туалетната го няма. Сигурно се е скрил някъде долу. Не, аз вече проверим там. Чакайте да излезем малко на въздух. Е, тук. Тук ли е? Няма го никъде. Хора, не знам къде е Лъчо.
Тук някои хора печат нещо. Проверих долу, горе. Сигурно се е замърсил някъде. Значи една води съм го. Това бъде се така. Там е прясно води съм. Също и съхне води. Добре, хора. Отново искам да проверим в тоалетната. Ето го, хора. 100 пъти проверих тук и тебе няма се. Се скрил много добре. Хора, аз май имам сляп на окото, ма. Аз е тук. Затворих вратата. Първата, след това втората. Аз бях проверил вече тук. Ми. Лучо, аз по едно време те бях чул как се смееш от някъде. Ами ако май съм бе, искала и това направя. Не бе, ти се бе се засмяла. Аз много... Да, бял съм се замнял малко. Аз си бил някъде навън. Добре, хора, вече е ред на Лучо да брои. И ще се видим по-късно. Добре, сега ще броим в един ъгъл. Добре, почваме след 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Добре, сега вече почвам да търся Митко. Не знам дали е май горе. Ще се опитам да го намеря. Тук горе ли е? Не. Добре, сега ще се опитам да видим другия етаж. Сега тук в кинефа няма никой, освен кинеф. Виж, тъмно е, страшно е, няма никой. Опитвам се да го намеря, но не мога до сега. Сега тук няма го. Да се ви покажа. Не е там. Сега тук. Искам само една тайна да ви покажа. Значи тайната е, че едно кучето, що е направило нещо. И сега ще ви го покажа. Това е нещо, което се казва Дудо. И сега, нека да видим тук. Тук със сигурност би трябвало да няма никой. Добре, чакай сега да проверя. Защото аз им чувството, че има нещо тук. Не, няма никой. Имам голям въпрос. Къде е Митко? Къде е всички? Но сега ще дам на Митко. Добре, хора. Лучо! Не ме видя. Ей, тук зад вратата. Тук съм скрил. Много. Не знам дали му съм не. Тихо, Лучо. Майче е умрял. Чакай, ще се опитам да го намеря. Тук има някаква среда, на която... Хора, тук са Лучо. Добре, хора. Време да видим Лучо какво прави. Добре, сега, не мога да го намеря, но сега имам чувство, че е зад вратата, но не е. Сега, отивам навън, ще се опитам да го намеря. Имам
много силно чувство, че е някъде до кинефа, но отивам последен път за проверка. След това тук ще ида в другия кинеф. Добре, не мога да го намеря. 3 пъти до сега ще го намеря. Ще се опитам да го намеря 3 пъти в кинефа. Не е! Да. Моето е често паян. Добре, не мога да го намеря хич. Сега вече имам най-голямото чувство, че е кучето. Е това куче е направо тя. Дудо. И сега ще отключа да проверя дали е там. Айде, куч. Опитай се да го намериш, защото имам чувството, че е някъде тук. Добре, сега малко ще потичвам. Да видим другия кинеф. Ей, този кинеф е някакъв там тъмен. Няма го, но мереше много гадно. Добре, хора. Къде е това Митко? Хора, лъчо ме подмина тук. Стави, малко ли има чувство да се нещо ме гледа зад гърба? Но мисля, че е Дудо. Не е Дудо. Аз ще виждам там отзад. Мисля, че е някакъв спрей. Атомна бомба. Не, Лъчо, намери ме. Добре, хора, сега е време. Стоп игра. И добре, хора, вече е мой ред да броя. Не знам къде се скрие Лъчо. И е време да почвам. Добре, хора, количим тайната врата, в която никой не знае какво е. Лъчо, давай! Дай, Лъчо, дай да го. Хора, не знам дали виждате, малко е тъмно. Хора, успях. Не. Мисля, че е наобратно. Дай да видим. Чакай, имам идея. Хора. Лъчо, давай. Давай, Лъчо. Имам идея. Айде хора, да питаме нов участник. Нов участник? Кажем на един човек голям, дали може да ни отвори. Хора, Тай, сега нова сте врата. дойдем и ще се върнем, когато вратата е отворена. Да. Малко с 3 сезона, мачало. Само дърпай. Добре, хора, време е да отворим вратата. Хора, успяхме да отворим най-тайната. Абе, хора, тук има само Дудо, бе. Да, само Дудо. Хора, тук има само Дудо. Чакай, имам идея. Мисля, че Лъчо... Боя! Не, махай се. Хора, мисля, че Лъчо много добре ви е казал какво значи Дудо. Да, това е на кучето ни, да, знаете какво е. Уния. Добре, Лъчо, почвай да се крие съвсем добре. Добре, хора, време е да броя до 60 секунди. И почваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Това беше дядо ми влезна. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Лъчо, готов ли си или не си? Почвам да те търсим. Хора, първото място е това. Защото просто е отворено. Дайте видим дали е вътре в него. Да видим. Тук май нещо. Хора, Лъчо го няма. Просто не отидох да проверя там, защото там е къщата на съседи. Там. Добре, хора. Добре, за сега не намирам никъде Лъчо. Хора, дайте да видим дали Лъчо не е там. Добре, там ли е? Не, хора, Лъчо го няма там. Хора, къде е Лъчо? Хора, Лъчо го няма и в гаража. Къде е Лъчо? Чакайте да проверя на горния етаж. Гледайте тук. Не. Хора, Лъчо го няма никъде. Чакайте да проверя в кинефа.
Хора, за сега не съм намерил Луцо. Няма никой. Никъде го няма Луцо. Добре, време е пак да проверим в гаража, хора. Време е да видим нещо. На 3, 1, 2, 3! Хора, Луцо го няма никъде. Хора, няма го Луцо. Там го няма. О, майка! Опа, хора, малко изпуснах телефона. Го игнорирайте, опа. Не. Хора, чакайте, че направих някаква тъпотия, морец. Оправи се. Добре. Малко изпуснах телефона без нарочно. Добре, тук го няма Луцо. Да проверим, да затворим тук. Добре. Хора, да, както казах, Луцо го няма никъде. Хора, Луцо го няма. Никъде не го намирам. Я пак да проверим. Добре, хора, аз мислех, че Луцо се премести в гаража, но обаче го няма. Добре, хора, къде му е да Луцо? Тук проверих, тук. Тук не съм проверил. Влезнах, попадам. Дайте да видим. Добре, тук. Добре, хора, няма го. Да, тук. Не. И там го няма. С най-новите обувки, между другото. Добре, хора, къде му е да Луцо? Сега, ако отворя гаража и Луцо е там, 100 пъти проверих, няма как да е. 1, 2, 3. Абе, хора, преди малко не беше ли светното? Не, дядо ми е загасил. Добре, сега как намеря Луцо в тъмнината? Там го няма. Хора, къде е Луцо? Няма го никъде. Я. Хора, какво нова къде цвети? Луцо го няма. Аз си мислих... Хора! Видяхте ли как лампата загасна? Какво без това? Хора, вижте там лампата премига. Хора, никъде го няма Луцо, вижте. Тук... Не, нещо му докосна. Хора, вижте. Нещо му докосна. Хора, стана ми червено на ръката. Нещо му удай се. Луцо! Проблем. Луцо! О, не, хора, тук става. Хора, настъпах уеното на кучето си. Да, настъпах Дудо, ама... Добре, това е друг въпрос. Добре, хора, къде му е да е Луцо? Добре, дайте да проверим тук. Няма го. Хора, къде е Луцо? Добре, хора, Луцо. Да, чакайте да проверим горе. Дайте да видим да не е тук. Луцо! Хора, там май видях нещо. Луцо, ето те! Луцо, не ми казвай, че ти ме... Ти да загаси лампа? Да! Луцо! Добре, Луцо, най-си само ти каза, че... Без да исках настъпах Дудо. Да, наистина, виж. Луцо! Добре, има Дудо. Да. Добре, хора. Какво направи? Без да исках настъпах Уино. Да ли казвам още дума и мисля тук да приключим нашия клип. Луцо, пусни!
тук ще пропуснем нашия клип. И хора, абонирайте се за канала, лайкнете видеото. И Да, винаги. натиснете, ударете камбанката, да, за струсете от бой. Да. Без да се чупите Направо. ръката. Добре, мет Така, камбанката. просто вземете една цяла шепа дудо и я метнете към Върху камбаната. камбанката, добре. И това беше всичко от нас. Чао!